Gospodine, mi davate, umreme na svojeta zemlja, nigde mesto ne ostava, divo peko od svoj del nema. Se kolnam, gospodine Voselotase. Očigledno mi istašat ako ne je istina. Kao nešto počite si, a samijat ne si gi vidjel. Ima koji gi vidjel ženami, so puški redenici i daskal lično go vidjela. Došle da me ubijete. A vi? Какво ще кажете? Може би си струва да го изслушате, господин началник. Да, може би. Кой те научи да идваш тук да провокираш? Не сум ливни, господине. Ваш сум. Ваш човек сум. Добре. Пусни. Да се протоколира донесението на този човек. Вие останете. Какво има още? Ако го фатите, господине, јас прв го пријавив. Еве тука пишува 300.000 левови. Еве тука. Значи парите те привличат. За това измислиш. Не измислувам, се колнам.
Когато на тъс маса ще лежи неговата глава, а не тъс хартия, тогава ще приказваме за пари. А до тогава ти самият наблюдавай, а не с очите на жена си. Наредихте да остана, господин началник. Да. Исках да ви кажа за по-нататък да не ме занимавате с такива народни умотворения. Те все още живеят в света на самодивите и призраците. От миналата есен в тази област няма нито един въоръжен бандит. И сега ще се появят тъкмо тук, пред самия град. За това се иска слух. Да, моля. Да, аз съм. Моля, господин полковник. Моля. Да. Нощес? Край кое караулно помещение? А колко са на брой не е установено? Добре. Идвам при вас за 10 минути. Алло! Алло! Още ли си тук? Ми рекao да чекам, господине. Казах да се запише донесението на тоя тук. Мислехме, че не е спешно, господин началник. Нам ни трябва цял век да възобновим славата на царството, а вам никога не ви се бърза. И дайте му пропуск, за да може вечерта да се прибере в селото. Веднага ще се върнеш там и ще гледаш какво се случва. Ке ме убият, господине, не смеям назад. Щом искаш пари, трябва и да ги заслужиш. Дайте му и пистолет. Влизай. Какво се лъжиш, кучицина? Преди няколко месеци оформен е Централния комитет на Комунистическата партия на Македония. Идването на тази групировка трябва да се тълкува като знак, че те преминават в офанзива. Разбира се, не военна, а политическа. Малко лимон? Благодаря. Аз предпочитам ром. Бих искал да чуя вашето мнение. Какво мислите вие, Белчев, като войн? Трябва на всяка цена да се увеличат мерките на военната бдителност. Впрочем, за мен докладът от границата е едно, а информацията, че са ги забелязали тук, край града, друго. Аз вече казах, че моите сведения трябва да се приемат под известна резерва. Ако имаха някаква причина, някаква определена причина, те биха се появили тук. Може би в това се състои и смисъла на тяхната акция, да бъдат тук, в непосредствена близина на града. Трябва да вникнем в тяхните намерения. От кого получихте тази информация, ако смея да знам? От селото дойде човек, който работи за нас. Всъщност избягал от страх на него убия. А защо не му вярвате? Не ги видял той, ами жена му. А пък въпрос е дали и на жена му не и казал някой друг. Така изведнъж се създава легенда. Трябва да бъдем предпазливи към народната митология. Господин началник, дали в селото Лавци е извършена вече депортация? Лавци? Мисля, че още не. Започнахме от най-далечните села. Най-близките до града оставихме накрая. Смятам, че няма да избягат. Трябва да призная, че е интелигентно замислено. Избраха Лавци пред носа ни, за да бъде ефекта по-голям. Добре казахте вие, господин началник. Митология. Те разчитат на митологията и самия създават.
И сега народа разказва легенди за тях. А представете си, какво би станало след тази акция. Жени, деца и старци, спасени от българското насилие. Господин майор, щом падне мрак, най-строга тайна ще извършите блокада на селото Лавци. Ще вземете с вас всички войскови сили, с които разполагаме тук. Нито един войник по-малко. Господин началник, предлагам и вие да вдигнете вашите части. Ако позволите, господин полковник. Да? Ще вдигнем цялата войска на основание неопределени информации. Вашия човек ви известил точно, господин началник. Те са в селото. Тях е и Даскала. Утре, когато го сграбчим, Даскала, ще затрием тяхната легенда. До колко часа ще може да извършите блокадата? До 10 часа. Тръгнете в тайна, щом се стъмни добре прикрити. Затворете обръча и изчакайте. Ако се опитат да го пробият, отблъснете ги назад в селото. Не навлизайте през нощта. Сутринта ще стягаме. Ако стане така, аз лично ще го превзема нататъчна постъпка. Моля, както искате, това не е вече работа на войската. Благодаря ви, господа. Шишманов. Заповядайте, господин полковник. Шишманов, обадете се веднага на майор Белчев и тръгнете с него. На него и на полицейски началник предстои тази нощ важна задача. Разбирам. За всичко това, което смятате, че би могло да ме интересува, вие специално ще ме осведомявате. Разбирам, господин полковник. Акцията е твърде рискована и може да излезе неуспешно. Но те настояваха и аз не можах да им се противопоставя. Все пак никаква писмена заповед не искам да подпиша. Разбирам, господин полковник. Облажавам ви, Шишманов. Вие всичко разбирате. Шишманов, кажете ми веднъж тъй, както искам аз. Разбирам, господин генерал. Тази акция е мой замисъл, но аз ще я провъзглася за своя, ако излезе сполучлива. Анархията е майка на реда. Не разбирам, господин полковник. Най-после и вие нещо да не разбирате. Това е написано до някоя си госпожица. София, с адрес на булевар Дон Дуков. Ебати ордена за храброст, ебати всички правителства, ебати всичко на света. Това са стихове на един познат поет. След това вие продължавате със своя коментар. Уверявам ви, мила моя Жозефина, че и тук, и там при нас, в Варна или Търново, Пловдив или София, навреде безредие и хаос. Алчно владение на белогъзести мъдреци под министерски цилиндри, аз зная само едно. Анархията е майка на реда. Бях пиян. Шишманов, вие сте непоправим. Трябва да сванете, че в България, която заедно с голямия райх се бори за новия порядък, майка на реда е работата, редът и мирът. Разбирам, господин полковник. От голямо значение е да разберете това. А сега вървете и осведомявайте ме за всичко.
Некој минува под куќава, слушаш ли? Тргни се од прозорецот, што бараш тука? Благодари му на Господа што уште не дошол редот на тебе. Барем на децата да се сожалиш. Молчи, оди. Сега е друг господар на нашите животи, а не ние. Ајде, луѓе, потивко. Да одиме. Што чекаш? Што чекам? Бабата, ке тргнеш ли мори еднаш? Ајдете, луѓе, долго се собираме, ајде. Со вас ли е соти со неговата домакинка? Еве ги доаѓаат, а подобро да не се со нас. Ке умрат попет. А не се умира така ако човек тоа сам не го сака. Ајдете угоре. Дивко, Дивко. Добро вечер. Добра вечер. Зла вечер. Прашуваат за даскала другар Јосиф. Некои се сомневаат дека е тука. Велат дека нема да појдат без него. Ке дојде кога ќе се собере. Кого го нема уште? Сите се, освен оние долно мало. Отиди до нив, нека побрза. Ветерот ќе се загнизди во нашите огништа. Еве, например, кажете ми, што сум сторил јас па морам да бегам? Си сторил, ваша милост, си сторил. Царот си го пцуел. На царицата потврстан си и дзиркал. На жена си, дете си направил. Ту! Мовни ме, Среќи. Не мешај се со секој. Не ни е местото овде да си одиме. Ние сме домакини. Ке видиме домаќини кога ќе не зграбчат и напикаат по логори. Може би тргнале да не фатат. Отиде по даскалот. Стрико Јосифе, го видели Кајзер, Стрико Џо? Илинка, што преише овде надвор, никого нема во село. Кајзер ми се лутиот и не отидов со него в планина. Не можам да оставам мајка сама. Ајде, никого нема во село, ти реко. Ако го видиш, Стрико, дај му ја мојава слика. Кажи му дека мислам на него. Добро, ќе му ја испратам кога ќе можем, ајде. Ајде дома, ајде. Чичко, дај ми да свирам. Миле, ајде да спиеш. Само да засвирам, мама. Дај му, Кајзер, инако нема мир од него. Да. Свири и расти. Уште го нема Јосифа. Не оди точно. Кога ќе отчека 3 пати, а покажува 10 и 15, тогаш е 10. Каде си досега? Миле, уште не спие. Спиеш, ама стана. А тој уште пишува. Пишува. Стави го малио да спие. Собрани се речи си сите.
može li da odim? Evo i jaz nemamo šta mnogo. Od kombitola bea isfrljeni 2 rakete. Misliš дека тоа би можело да има некоја особено значење? Не знам инаку isfrlуваат секоја ноги. Како е со стражите во селото? Мируваат, ништо не се дија. Луѓето тешко се оделуваат од овие скржлави ниви. Ако го нема народот, ќе ги нема и нивите. Еве, завршувам. Само ти заврши на миру. Сега ќе тргнеме. Ова е твое. Што му даде? Јосифе, од градот никој не се јави. Прекината е врската со комитетот. Ќе причекаш додека овде не се смири. Потоа ќе појдеш в град. Писмо и материјали не носи ги. Прво пронајди ја врската, па потоа некој нека дојде овде по нив. До тогаш добро за солник. Не грижи се, имам добро за солниште. Каде? Таму горе. Во неволја може и човек внатре. Ова акција за спасување на народот е од големо значење. Вечерва ги излекуваме сите загрозени. Од Драгош, Грешница, Канино, Породин, Белушино, Бистрица, Брусник и Лавци. 8 села. Мораме да докажеме дека окупаторот не е семоќен, дека не сме уништени како што шири пропаганда. Ова ќе има посебен одек, особено овде во Лавци. Тука сме до самиот град. Само да успее. Внимавајте горе на ридот, кај бункерите. Ке успееме, мораме да успееме. Кајзер, повлече ги стражите и појди со Илио и Пецо во предодница. Патот како што се договори. Јас ќе оповедам народот за 10 минути. Ке не причекате горе кај брегот, кај стара стража. Разбирам, другар команданте. Здраво, другар Копац. Здраво, Кајзер. Со среќа нека ви е. Здраво, другар Џо. И јас доаѓам кај стара стража, ќе се видиме горе. До гледање на сите. Оди штош. Оди ме, Пац. Ти благодарам за се. И јас ти благодарам. За се што стори. А самовилата, мамо, ти ми разкажуваш ли? Уште не спиеш, миле. Ќе ти раскажувам, сине. Ќе ти раскажувам. Можам да му се приближам, па... Мир. Нема ни да писне. Сите ќе ги суредиме на спиење. Тргни го нож. Но ке имаме друга задача. Барам да не е месечина. Тоа е од началникот на полицијата. Што пишува? Прочитај ми. Слободен си да минеш. Прибери се вкъщи. Не му е времето да сновеш по сокаците. А овде се е мирно. Мирно? Пълнолуние. При нас, България, женат сега. И кај нас во Македонија, кога нема војна. Злато се сипи под српа. А навечер вино, песна.
Отивай си. Не бива да се застояваш тук. Отивай си! Не е позволено да приказваме. Диме Павтарот ли е тоа? Шпион. Мајката негова Рамиска. Бил во градот да подкаже. Кога ќе дојдат утре, ќе можат да фаќат пеперуки. Одиме, другари. Дивко. Ајдете, другари, поаѓам. Внимавајте да не се прекинува врската кога ќе тргне. Ајде, станувајте. Повар. Ноќ веќе не изеде. Молтни, неќе да раѓам под нивна чизма, ти реков. Јас го спасувам детето. Волче, дувло ќе го родиш. Исус пред да воскресне за секогаш се родил во Дувло. Ќе родиш ти меч како ти ја пернам една по муцката, знаеш? Сакаш да ти избричам под грло, ваша милост? Петелот избричи му. Донеси ја ти твојата кокошка да ја избричам. Лоче е мајстор за се. Миро, луѓе. Немојте да си ги вадим очите еден на друг. Одиме заедно напад. А каде ти е даскалот, Митре? Зошто не дојде да го видиме? Овде сум, другарки. Добро вечер, другари. Имаш мало дете што ме носиш колетка? Немаме другар даскале. Туку таа е таква. Не го опушта она што е нејзин. Три сум изгледала, срцето ми е во колеткава. Ослободете се од се што не е нужно. Даскале. Кајзер појде со предодницата, вела го виделе Павтара се враќа од градот. Кога? Пред малку. Требаше поинаку, нели ти рекол дека треба да се убие? Добро, да не криваме паника сега. Пригответе се. Поаѓаме веднаш. Поаѓаме, другари. Тивко. Господи Боже. Најпосле темница. Застани. Како да има некого. Предајте се, шумкари! Заобиколени сте! Долу. Нека се повлечат по тука. Јас ќе држам позиција. Не одам никаде. Остануваме заедно. Бегај! Ви наредувам! Господи, спаси ме. Господи, спаси ме. Ке ме сотре. Семето џандарско да им се сотре. Даскале, што ќе правиме? Даскале заседа. Горе се насекаде. Кајзер држи позиција. Луѓе, слушајте ме. Ќе се пробиеме на другиот крај целото. Подолот, луѓе, одиме подолот. Дојдете поблиску. Ќе разберете кој е кајзер.
Nije nam drug putra ni vnio otvorili. Vidimo pod mostom, togaš kad si izlečen. Ja močam carštinata. Vije napred po predodnici. Ako ne letate na nešto, samo jurišajte. Ajde. Može me nikada. Vraćajte se po kućite. Ne fijas дека ти ке наставиш. Dosta, čoveče. Ovo je vojna. Predajte se već, šunkarište si spasite glavite! Orvata vi je bezcelna! Ne zagivajte na prazno! Nije smegoljava sila! I mrtvih je gonime po zemljama! Ќе го истребат народецот. Ќе не уништат сите нас. Nas ne zaseka toa. Neka je pusti proklет lebot na tuđa maka. Jaz go pečalam lebot kako što umem, a ti ne mešaj se. Moči! Poselovo je. Ne pukaj, ne ubivaj. Vrvi go to, odvratite. Panu se kukumjanko, svega ne može nikade. Naše. Čiji vaš? Tošo, сега si sam, obidi se da si izvlečeš ki uspeš. Nemam još kada da se izvleku. Odgovoren si pred vojskata. Ti si komandantan zona. Našата vojska je ovde, Josife. Revolucijata ki uspe sve dodeka verува narodот во не. Što možeš ovde u selu? Ne znam, ki se borim. Mrtov? I mrtav. Pa pokotnivni. Krešteno železo bi zabucalo. Oko po oko bi kopal. Plači grobovi za sebe ostavate. Čekajte. Ќе ви го ебам јас сестричето ваше. Даскал од сега би се налутил. Борец, ја пцуеш. Ќе пцуjem. Другар команданте.
Naredi mi da ne jadam i da ne pijam, no da psujam sakam. Ke psuje me ne Lilo, taka li je? Ilo, me slušaš li? Rekov ke psuje me zajedno. Ilo, ama ne može to taka, Ilo, me slušaš li, Ilo, slušaš, Ilo. Kje go odnesam, razbiraš li, o odrezat. Sam kje go nosam. Peca, to je mrtov. Pušti. Odrezat kje go odnesam. Ovdje kje go zakopame. I ovdje kje čekame. Kogo? Kje čekame. Tuka nije zborno to mesto. Jedno, dve, tri. Vidite na селото? Братя, българската войска и полиция ви повикват да поговорим като хора, които и днес, и утре ще живеят заедно. Когато вам ви е добре, и нам ни е. С тях трябва по-народному свойство. Вашите вековни идеали са осъществени. Имате своя българска държава. Имате си столица. Имате си цар. А имате и войска и полиция. Своя. Наша. Имате всичко. Разбирате? Агентите провокатори от планината, онези, които спят дори и със своите сестри, ви заблуждават. Но ние бдим над вашето спокойствие. Ако ни кажете къде се намират комунистите, които вчера са тук, ще ви възнаградим. Като награда за верността, нашето правителство може да ви освободи и от дана. Паштар от майката, негова балицка писака да го преживеам ова само за да може. Јосифе, ќе те прашам нешто отворено, како човек. Заборави дека сме партиски другари. Речи. Тука ти се Паца и Миле. Да излезам. Паци и јас живееме за иднината на тоа дете. Тоцна ни се роди. Нашиот живот е веќе изминат. Морав да те прашам. Ако да е полесно кога се зборува. Миле, што бараш горе? А каде оној чичко на океска што ми даваше да свирам? Кој ти дал? Ти спиеше си, не си сонувал нешто? Сонувал? А дали сонувам сега? Сонуваш. На Кајзер од неговата Илинка. Трогателно. 14 наши момчета за този един. А и той се самоуби. И къде е сега онзи наш Наполеон да види успеха на своята акция? Донесете това свободно на вашия началник. Аз същото ще повторя и пред него. Със своята сифилистична комбинация той уби 14 наши хора. Там на моста сякаш вълци са ги разтръгнали. Видяхте ли? Искам да ви напомня, че тази акция се предприе на основание получените от вас сведения. Да вървим. Всичко добре да подготвим. Обиска трябва да бъде систематичен до край. Намерете ми оня... Павтър, господин началник. Да, Павтър. Доколкото и той не е в планината.
Усилената команда и началството на полицията обявяват: военните и полицейските сили ще извършат обиск в селото. Всички участвуващи в обиска се задължават строго да се придържат към своята задача и да не нарушават границите на закона. Повикват се гражданите да съобщат веднага за какъвто и да е случай на насилие. Очаква се, че гражданите ще проявят високо съзнание. Всеки един, който се противопостави на закона, по какъвто и да е начин, ще бъде осъден по къса постъпка. Дядя, търсете навсякъде! Не търсете по главите! Виждам камара! В името на закона, отваряй! Кажете горе! Предайте! Ние нищо не знаем, господине. Мирни люди сме, с никога не се мешаме. Ние спиеме ноки си. Когато откакте ли спяхте? Не, господине, никой не спиеше, но ние нищо не знаеме. Нито кой, нито защо пукаше. Така казате всички. Цяла Македония спи, а пък нашите глави хвърчат. Къде е там? Раждате врагове на царството. Ние няма да търпим такива исторически противоречия. И аз прикал пазанин такъв. Наредиха ни да направим обиск. Само това и нищо повече. Те верно, разбирам. Има ли някой тук? Няма никого. След мен. За вкъщи. За вкъщи? Велик. А? Ако. Няма нищо. След мен. Какво означава това УСА шифра? Америка, Соединените държави го донесох от печалба. Ние сме война с Америка, а ти се скиташ през океана. Шпионираш! Нати на теб Америка и Съединени щати. Защо го сторихте това и аз крваво го спечелих? Пред мен! Айде! Ръката да моя куча! Къде се влачи, върви! Ето го, господин началник. Не ме найде той, господине, аз сам я дойдох. Мълчи и отговаряй, когато те питат. Защо ме тепа, господине, аз съм ваш? Имам и ваш пиштол. Остави го. И трябва да те набие. 14 наши хора загинаха зарад твоето донесение. А гледате дека тоа е вистина, шумкарите беа во селото си. Видя ли онзи в караулното помещение? Го видов, Ван де Кайзер. Той е от нашето село. Има ли някой от неговите в селото? Нема никого, родителите му са умрени. Кажи, не се страхувай. Вие ги убите. Аз? Не вие тук тие, ние! Да оставим шегата на страна. Познаваш ли я? Илинка. Види, аз мислев дека е уште дете. Убава девојка е, господине, штета е да се убие. Що съм сторил? Защо ме затворате? Чуй ме добре, Диме Павтар. Така се казваш, нали? Така е, господине. Димитрия Павтар.
Тук струпахме силна войска по твое донесение. Ако не намерим никого, ще хвркне главата ти. Ке најдете, господине, ви се колнам, ке најдете. Очеве да ми истршат ако не најдете, само барајте. Нокиска јас видов. Кого си видел? Неке ми верувате, јас видов. Не проточвај, казвај кого. Имаше турканица ни селото. Потоа имаше покотници, тоа бевте вие. И потоа излезе месечината и јас на месечина, го видов токму него. Даскалот. Отвржи го. Кој има още од мажете вкъщи? Колко што не гледаш, детето и јас. Тргвај с нас. Карај го. Ајде пре мен. Врви. Зошто го водите? Тој е стар и болен. Военната команда и началството на полицията нареждат всичките мъже над 15 годишна възраст обязателно да се съберат веднага на площада. За неизпълнение на тази заповед органите на властта ще осъждат по къса постъпка. Вуйко ми от Америка го може да бъде само едно. Айде, върви! Върви пред мен! На всички останали строго се забранява излизане от къщите и дворовете. И всяко непозволено излизане, мъжите ще стрелят без предупреждение. Чакай, жено! Чакай! Военната команда и началството Чакам да видам сон! Назад, жено! Не се доближавай! на годишна възраст обязателно да се съберат веднага на площада. За неизпълнение на тази заповед органите на властта ще осъждат по къса постъпка, а наказанието може да бъде само едно. Леле, Стопане мой, кому ги оставаш детето свой? Каде ги ходите, чумаве убила? Корено да ви се сотре. Ти, какво чакаш? Да те застрелят? Военната команда и началството на полицията нареждат 14. всичките мъже над 15 годишна възраст обязателно да се съберат веднага на площада. За неизпълнение на тази заповед органите на властта мъжете над 15 години. а наказанието може да бъде само едно. Смърт някъде да не те окасне. На всички останали строго се забранява излизане от къщите и дворовете. При всяко непозволено излизане войниците ще стрелят без предупреждение. Повтарям. Военната команда и началството на полицията нарежда всичките мъже на 15 годишна възраст обязателно да се съберат веднага на площада. За неизпълнение на тази заповед органите на властта ще осъждат по къса постъпка, а наказанието може да бъде само едно – смърт с разстрел. На всички останали строго се забранява излизане от къщите и дворовете. При всяко непозволено излизане войниците ще стрелят без предупреждение. Всичките се събраха, господин началник. Нима вече. Нека занесат онзи бандит сред селото. Хайде по-скоро. Разбирам! Сега ще започнем психологическият обиск. Ще претърсим душата им, всяко кътче в нея. Дай пусни мен. Заповядайте. Братят, в селото се укрива опасният комунистически злодей Тодор Ангелов, наречен Даскалът. Някой от вас го укрива. Зарад такива неотговорни лица страда и ще страда цялото село. Затова аз, вашият началник на областната полиция, повиквам ви неотложно да предадете в наши ръце тоя бандит. Остават ви 10 минути време. Ако никой не се обади в определения срок, ще изберем 25 души заложници, които веднага ще бъдат застреляни. Тяхната кръв ще легне върху съвестта на онези, които не поискаха да се отзоват на този приятелски доброжелателен поглед. Погледнете онзи, когото войниците носят край вас.
Виждате ли, че бяхме прави и не ви лъжехме? Това е мъртвият бандит Фанде Кайзер, който днес бе открит в вашето село. Убит е, защото ни оказваше съпротива и не искаше да се предаде. Напиши това и повтаряй го всяка минута. Вече го написал, господин началник. Сега остава да се извърши натиск. Noćeski imаше nekako движение. Се пукаше луѓе. Ако некој знае, ред е да каже. Зошто да страда целото село? Ако знаеш, кажи. Не им соли памет на другите. Военната команда и началството на полицията обявяват, доколкото в срок от 10 минути не се открият следите на комунистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани 25 заложници и веднага ще бъдат застреляни. Мина 1 минута. Военната команда и началството на полицията обявяват, доколкото в срок от 10 минути не се открият следите на комунистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани 25 заложници и веднага ще бъдат застреляни. Изминаха 2 минути. Што кени го животот без нив? Военната команда и началството на полицията обявяват, доколкото в срок от 10 минути По-добро да не уби. не се открият следите на комунистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани 25 заложници и веднага ще бъдат Изминаха 3 минути. Военната команда и началството на Не можеш, Томе, не ми не остани тука. Никъде не излегувай. Мамо! Мамо! Не се открият следите на комунистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани 25 заложници и веднага ще бъдат Военната команда и началството на полицията обявява, доколкото в срок от 10 минути не се открият веднага ще бъдат застреляни. Минаха 6 минути. Военната команда и началството на полицията обявява, доколкото в срок от 10 минути Обуздайте ги! Нека ги задържат! Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани 25 заложници, веднага ще бъдат Военната команда и началството на Военната команда и началството на полицията обявява, доколкото в срок от 10 минути не се открият Защо не ги спрат вашите войници? Успокойте се, господине. Това са войници, а не касапи. Не стреляйте, войници. Ние не сме касапи, не сме дошли тук да убиваме. Помислете за своите жени и деца. Не стреляйте, войници! Не стреляйте!
Vidi, gledaj. Seki vidi. Dedo! Na glavu, Dedo! Dedo, glavu! Dedo! Dedo! Majko! Pušte mameto tvoje dušmansko! А ще ви изправя пред военен съд. Как се осмелихте да се намесите? Ние не сме злодеи. Не сме дошли тук да убиваме. Вие сте идиот с тези ваши теории. Дигнахме на крак цялата войска и полиция. И какво направихме? Някой от София ще ви подведе под отговорност за станалото. Аз измивам ръцете си от всичко това. Не можете да ги измиете, господине. Отговорността пада и върху вас. По-добре ще бъде да се успокоите и да потиснете Понтия Пилата в себе си. Може би имате право. Влизай. Спомняш ли си какво се споразумяхме в началото? За всичко това ще отговаряме, но преди той ще литне главата ти. Ве молам една цигара, господине. Една цигара? Той е великолепен. Дайте му я. Мислам, господине, кога се заедно, тогаш се силни. Треба да се разделат. Укротиха ги. Пак владее мир. Сега друга песен да запеем. Овој. Овој. И та. Тој. И тој. Кажи на неба каде е точно, нека го пуштим, некако ќе се задуши без озло. Не да слушай мене. Цар не даска отекај менената. Скривницата е пуцана, ако треба да се пушти, ќе остане без воздух. И тој. Чакай бе, какво чакаш? Какво се
Da se poklonime pred mačenicite. Ostanete na noze, luđe. Ne je vreme za klečenje. Trgvaj s nas! Trgvaj s nas! Napred, Marije! Česti, luge se! Spominji si nešto? Ništa ne znam. Dajte da se opak na mene. Što govoriš mi, a? Gledaj. Това и теб те чака. Курви партизански, искате да ви убия, за да се отървете? Zašto ne mačite? Nije ne знаеме нищо. Ще поживееш още. Почакай малко. Всичко ще изкажеш. Нали? Напуснал съм, господин началник. Не го натиснете. Той е тънък, ще пропее. Убите ме, господин. Аз не знам нищо. Аз нямам що да кажа. Ще кажеш, душата ти ще изтръгнем. Молчи. Молчи и псува, господин началник. Остани, курва една! Дай! Дорко, мојот конј Дорко бара вода. Остани на местото си и не мрдај. Имај срце, човеку. Пушти го детето да го напои конјот. Сираче, само те се рани. И тоја няма да му претјава. Да појдеме, Печо. Никој веќе нема да дојде. Ќе дојде. Ќе чекаме.
Ќе дојде сигурно, ќе видиш, Ноне. Даскалот никогаш не излагал. Мамо, каде си? Кој си ти таму? Миле, синко, каде е мајка ти? Отиде таа. Нема никого. Јас сум сам. Миле, најди ја мајка ти и татко ти и речи им да ме ослободат од овде. Не можам да ги најдам. Јас сум сам на светов. Сите се мртви. И ти си мртов под земја. Јас сум жив. Слушаш ли, јас сум жив. Мртов си. Тебе те закопале како што ги закопале баба ми и дедо ми. Јас сум сам. Даскалот е кај Јосифа во куќата. Знае, Лоче, се знае. Јас гледам, не гледам, слушам, не слушам. Не шегувај се, Лоче. Баца ми рече да го спасам. Поцан да коде натаман. Нема воздух. Ке се задуши ако не излезе. А како воздух ќе дише надвор? Што да правам, Лоче? Застани на местото си и не се мотај, докато главата ти ја оселява. А ти, жив човек си или мртов, ваша милост? Какво приказваш, бе? Жив си, жив си. А пак мртов. Ноќеска сонував еден таков војник, мртов. Лежи на студен камен со свеќа над глава. Не може ни да командува, ни да слуша. Но кри! Че куршума не ти мрда? Куршум за мене, куршум за тебе, ваша милост. Братска поделба. Но кри! Велике, како си ми душо? Тоа е гласот на Цане, Лоче. Негова мачат слабе нема да издржи. Ки издржи. Сите ки издржиме. И ние, и Даскалот. Слушај, Велике. Даскалот е кај Јосифа, во горната соба, во скривница под сандакот, се задушува, нема воздух. Не зборувај ми мене, Лоче. Јас ништо не можам. Можеш, ќерко. Престори се дека имаш болки, дека ќе раѓаш. Ке помолиме да те пуштат. Почни, Велике, што чекаш? Времето е скапо. Не можам, Лоче. Детето не знае да лаже. Убиваш човек, Велике. Не убивам јас никого. Јагај, одмоташ. Чичко, пушти ме да му ја вратам армониката. На него веќе не му треба фисармоника. Тој нема да свири повеќе. Може, ќе свири ако ме вратам армониката. Не лудувај, дете, умрелите не свиријат. Свират и зборуваат. Во нашата куќа мртвите зборуваат.
Къде казваш, че го водете морили? От подземия зборуват, во нашата куќа. А къде е твоята къща? Не се страхувай. Казвай, ще ти дам едно левче. Да го закопаме мртовецот, луѓе. Живи не мачат, да не им го даваме мртовецот. Ама, добро зборува Лоче. Да го закопаме, жени. Защо станахте? Отстъпи! Отстъпи! Назад! Crna zemljo, pusta zemljo, zašto si se otvorila, kako ala si zinala, kogo li se sprema zemljo, da go zemeš, da go kopneš. Началник! Къде е началникът? Господин началник! Извинете, моля. Защо ме събуждаш? Бунт, господин началник! Народа постръхля навън! Ние сите ке влеземе, да ни ядиш бело месо, да ни пиеш църни очи. Crna zemljo, pusta zemljo. Войници и предатели, спрете бунта! Разкарайте ги! Господин майор, аз ви моля, превземете командата. Не сме дошли тук на веселба. Какво е това? Какво става тук? Назад! Спри ги! Обуздайте ги! Назад! Аз сега ще ви Години яремо го трпам. Защо и нас само да търпиме? Народе! Помощайте ги! Да се изпребиете! За нищо да станете! Преживейте! Добро ви, колко ти стоя на ноге! Защо я защищаваш? Отиваш жената наща! Раждай жена. Изпълняни се с
Пријата с него нека вие за себе си и за другите. Благодарам, ваша милост. Таму пекол, овде пекол, но таму баре вас ме нема. Престани, Сукару! Ај, Вани! Ај, Вани! Слушаш ти? Ај, Вани! Престани да говориш, разбираш? Daskale! Me slušaš? Daskale! Daskale! Poslušaj me. Мрди! Сега ще биеш камбаната и за теб и за другите. Одам, ваша милост. Ја бијам камбаната. Епа, збогум свету посран. Еби се сега сам без мене. Лоче. Господи, ти благодарам за милоста. Ти благодарам за пеколот што ни го подари. Господин полковник, получихте ли моето известие? Това е ужасно. Успокойте се, ще видим. Мога ли да дам вода на народа? Цял ден са стояли жадни. Разбира се, дайте им.
Господин полковник, трябва да ви кажа, че нашата тайна полиция отдавна следи вашия адютант. Неговото... Стига, за това при друг случай. Поздравявам ви за успеха, господа. Господин полковник, още в началото аз бях против тази акция. Тогава защо взехте участие? Къде би се тези затворници? Това са тукашни селяни, господин полковник. Зная. Покажете ми ги. Те са отсреща в караулното помещение. Отвържете ги и ги прехвърлете на площада при другите. Кой е онзи Гуливер там? Американеца Йосиф, Джо. Мисля, че той е главният в селото, но нищо не може да се извлече от него. Оставете ме насаме с него. Напуснете двора! Всичките! Излизай всички навън, айде! Отвържете го и не оставете сами. Искрено съжалявам, че моите хора са ви изтезавали. Какво да се прави? Твърде дълго сме били по турско робство. Зная какво чувствувате и ви разбирам, но вярвайте, на мен не ми е лесно. Вие като светски човек трябва да разберете това. И аз съм селанец, господине. Но сте обиколили света, били сте в Америка. Наричат ви Джо. Бев печал бар 10 години во Америка, во Канада. Кога се вратих, селаните ми го дадоа тој прекар. И там станахте комунист. Таму останав македонец. Виждате ли, Джо? Именно за това исках да поговоря с вас. За този мираж Македония. Мога да разбера такъв унес при некой селянин, който не може да види оттатък своя кръгозор. Но вие сте комунист. Не е нужно да ми признаете това, аз го зная. А комунистите имат по-широки възгледи. Те са космополитични. Што сакате вие од мене, господине? Сега можем човешки да си поприказваме. Гледайте, през миналия век, когато се оформяха балканските нации и държави, поради редица различни обстоятелства, македонците не създадоха своя държава. Днес е вече късно. Настоящето принадлежи на големите и силни народи. Ние, българите, тук бихме могли да се отнасяме като завоеватели, да ви третираме като роби, но ние не искаме това. Ние ви предлагаме и вие да бъдете българи, да бъдете еднакви с нас, да бъдем повече, да бъдем по-силни. Защо сте тогава против нас? Ние не сме против вас. Ние сме за себе. Много зборувавте. А јас ке бидам краток. Овде никој не ве е повикал, господине. Одете си од оваа земја. Слушайте, Джо. Ние сме дошли тук и ще останем тук вечно. Това е участ и моя, и ваша, и на целият този народ. Дори ако и аз самият бих искал да бъде инак, нищо не би се променило. Аз съм само частичка от механизма, който управлява с всички ни.
Ето и за тази операция аз съм дължен да дам някому отчет. Нима при това положение не е най-добре да бъдем реални и съвместно да намерим решение. Аз ви давам честна дума, че всичките, разбирате ли, всичките, които ще приемат сътрудничество с нас, ще бъдат освободени от всяка отговорност за досега сторените дела и ще могат да продължат да живеят като авторитетни граждани, включително и даскалът. Даскалът не е она, що мислите, господине. Всичко има своя стойност. Ема, даскалът е си от овој народ. Ве слушав. Сега чуйте ме и вие мене. Прво, не зборувајте ми во името на бугарскиот народ, зашто вие тоа не сте. Второ, вие овде не ќе останете вечно, зашто за вечноста не решавате. И трето, многу измислувате, браче. Причината за вашиот престој во Македонија е многу поедноставна. На Хитлера му е важна комуникацијата по Валдарската долина заради врските со Грција, а вас ве доведе како стражари. Тоа е се. Не обидувај се да ме удриш, зашто ќе... Те ми заплатиш за това куче македонско. Крв ще пропикаеш. Тако сакам да те чујам, господине. Господине! Какво ви трябва, господин полковник? Шишманов. Заповядайте, господин полковник. Напишете заповедта. За оказаната помощ на комунистическите бандити, за убийство на 14 български войници и за бунт срещу властта, тази вечер в селото Лавци ще бъдат застреляни 25 заложници. Да почна ли да ги избирам? Полека. Всичко нека бъде по законен път. Има ли тук некъде пишеща машина? Има. Моля, искам да подпиша час по-скоро. Разбирам. Спи, миле, спи. Не можам да заспиам, тето. Майка ми разкажала приказки пред спиење. Ке заспиеш ли ако ти разкажувам јас? Ке заспиам. Во старо време во нашето село дошол лаждер со 3 глави и сакал да ги затвори луѓето во една голема пештера. Меѓу змии и гуштери. Па, како сакал, така и направил. Луѓето ги затворил, а потоа ги запустил. А самовилата, тето? Майка ми мене ми разкажува за самовилата. Еня, пее. Заповед на команданта на военната област. Откакто непосредствено е установено, че в комунистическото село Лавци се укрива опасният бандит Тодор Ангелов Даскалът, а селените и покрай многократният повик отказаха да го предадат на властта, решавам да се изберат 25 заложници, които веднага ще бъдат застреляни в знак на отмъщение.
Daskалот. Мене ли ме барате за воювачи? Хванете го! Хванете го жив! Ене го! Ене го! Предай се в името на закона! Отгонете го! Не може да избега! Тичай оттам! Не го пуска да избяга! Веде го! За стената е! Застани! Виждаш ли го? Ене го! Внатре влезе во племњата! Брзо всичките през виковете! Не се предаде! Жив го искам! Трябва на колене да моли за милост! Бати ордена за храброст, бати всички правителства, бати всичко на света! Бати всичко на света! Даваме ти последна възможност, предай се! Пукай, Даскале! Не жали ли? И ти со нас изгинат! Пукай! Пукай, Даскале! Убеги душманите! Пукай! Пукай, Даскале! Пукай! Пукай! Денес над Македония се Запалете пегнета! Запалете я веднага! Нека изгори! Нека да изгори жив! Yes,
Господин полковник, телеграма за вас от генералния щаб. Какво съвпадение? Позволявате ли? Моля. О, честито, господин генерал. Шишманов, може би това ще ви послужи като хубав мотив за моите мемуари. Всякак, господин генерал. Не можахме да намерим нищо, господин началник. Търсете и нататък. Прекопахме всичко, нищо няма. Невъзможно. Не е могъл да се изпари. Костите му не са могли да изгорят. Костите не изгарят. Ще трая. Не ви ли изглежда това странно? Господин началник, сакам да прашам. Оние левови. Какви левове? Левовите у сената. 300.000 левови. Пишуваше кој ќе помогне да се фати. И хванахме ли го? Виждаш, че няма никакви доказателства. Че не могат да се намерят ни костите му дори. Како? Нема доказателства. Все едно. Доказателства или без тях, от днес Тодор Ангелов е мъртъв, както и това село. Нашиот даскал, živ ostanal se spasil.